И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Гутамнезия. Днес ще сме в сървъра. И така, сървър е доста як, има евенти. Аз съм Sky 123 да ви кажа, но просто не можах да се регистрирам с друго име, затова ме регистрира админа. Ето го, зигзаг, да ме регистрира. И сега ще има евент, да ви покажа варповете. Варп е, значи, варп дъпа. Варп дъпа е яко. Тук има точки за елите, 200 точки и получавате елите. Елит, да. Варп евент го видяхте. Варп нещо, което... Да, ще има и PvP евент да ви покажа. Ето го. И когато бият първите отбори, капитана на отбора ще печели книга с ранг или друго, не знам. След като отвариш входа, след 4 минути се затваря и повече нямате право да участвате на PvP евента. Чест евент. Ето тук е чест евента. Само ще трябва да сложат рез. Как добре, много рано е, момче.